Значи Саудитска Арабия правят град, който е дълъг 170 км и представлява два 500 метрови небостъргача, успоредни един на друг и инфраструктура между тях. Видяхте ли го това? Град, който представлява две 170 км 500 метра високи сгради. Не, не сте. Копале, те вече го строят, което е още по-инсейн. Смисъл, това е инсейн. Дайте, искам да изгледаме това видео. Drone footage revealed that construction on Saudi Arabia's The Line actually started. The project has been heavily debated in recent months. Така, целият град представлява това. Два 500 метрови небостъргача, успоредни, дълги 170 км. What? И ще е eco-friendly, да, ще е zero carbon. Пренаправи го в City Skylines. Между другото, това е много интересна идея, да се пренаправи в City Skylines. Ето как трябва да изглежда. Гледате ли? И се казва буквално... А, не, как ще се казва? Неон? Нещо такова. Това е инсейн, човек. Неон, да, точно така. Значи, искам да ви покажа горе-долу къде го строят и колко голямо ще бъде това нещо. За да добиете представа. А, ето тук, да. Значи, нали така, от тук до планините. Какво са това? 115? Така, идеята е, ето това цялото да бъде един град. Можете ли да си го представите? И ще минава през планините и всичко. Хорна в Африка и Сомалия. А, да, точно е това, не, да. Да, това не е Африка, обвисли. Но, така идеята да минава тука. Можете ли си го представите каква уродска работа е това? И го строят! Как ще се справят с кривината на земята? Това е много интересен въпрос също. Ще трябва да го включат. Трябва да има някакви места, където да има сглобки. То се вижда на мапса. Да бе, има ли вече сателитни снимки? А, да! Ето го, Neon Project Site. Да, ето го. Не, това е инсейн, човек. Не се вижда на мапса. Не се вижда на мапса. А, освен ако не е това. Това ли е? Така ли ще мина? Има 5 снимки, я ги виж. Е, това са такива рендери, копале. Обаче това е много инсейн. Смисъл, много инсейн е да се направи нещо такова в пустинята. Аз не се кефа на Саудитска Арабия.